зрителите. Дали ги познавате идните брачни другари? Да. Дали доброволно стъпуват в брак? Да. Дали са роднини? Не мога да стане. Какви закони за себе си? Права и должности на брачните другари. Член 31. При сключването на бракот, брачните другари може да се спогодат да го вземат за презимето на едниот или на другиот брачен другар. Или секој да го задржи своето презиме. Или секој од нив своето презиме да го додаде презимето на другиот брачен другар. Или едниот брачен другар да го земе презимето на другиот брачен другар и на тоа презиме да го додаде своето презиме. Член 32. Секој брачен другар е независен во изборот на работата и занимањето. Брачните другари спогодбено одлучуваат за местото на заедничкото живење и за водење на заедничкото домаќинство. Член 33. Брачните другари, секој според своите способности, се грижи за задоволувањето на потребите на домакинството. Дали го разбравте законот? Прашање за младоженецот. Дали сакате да стапите во брак со невестата? Да. Прашање за невестата. Дали сакате да стапите во брак со момчето? Да. Младоженецот. Кој презиме ќе го земете? На невестата, кој презиме ќе го земете? На младоженецот. Добро. Андонов и Андонов. Андонов. Вет Андонов. Да. Да. Поглед на тук само една. Пръстава. Изненадих се много пъти. Подписа първо. Ай, погледни. Може? Само ще нагледам. Погледнеш едначе. Добре. Хайде, баб. Изпой. Поздравявам. Пази на презимето. Пъти да се положи. Врз основа на нашите изјави и законските прописи, се прогласувам за бракот за склучен и честит. Пази сликата. Ай, пръв един от
Дечки, другари. Вижте, другари, айде. Айде, само мъжки. Само мъжки. Добро, айде. Мен. Добро, чекай. Чекай. Невесто, тръгни се малце. Айде, дечки. Мамички. Добро. Добро. Айде. Добро. São Milcos. Haydi. Dobro. Haydi sıra.
Веселите. Айде. Момент. Dobro. Много си красив. Ajde dajte. Ай си. Sit. Gore, gore. Gore, gore, osti tam, ne guški, dosta guška. Aj, Vaški, ja mi pridružujem, imate. Бачите, рефлекти ми долу е пам. Ajmo mi tu da može? Čekaj. Ajde. Još jednačka. Zdravi. Umen, pazi na dek cele. Пазнеш карта. На мен ме се ист. Само не умен. Аби, Айде куме. На кем младоженци право се чаще? браво, куме. Така са тук. Това не беше бал вчера. Се гледам те. Години и години изкуство. Войничко. Ай. Що тук? А на ком не? Благодаря. Кой човек се прекрасно? Трябваше нищо да дам. Ето. Аз собствено страница може да се и горе на смокинг. Много яко. Десно на десно. Айде, дечки, натройте. Завършим невесточко. Невесто. Лочи ли от душу така? Айде. У мене, Гери, аз съм. У мене. Бъде си ръцете. Френчка. Да пие? Пи. Пи-пи-тре. Айде. Що правим цел ден? Шампайско няма. Дам сега. Може да много Айде. Бура сама. Айде са мачки. Добре. Грешка да е. Може? Спремни? Да си чу. Айде. И сега скачеки отзема. Чаш, че не са. Dobro. Много добре, ще трябва лако. Може, ай, оди до кумата да се наздраваш. Кумата. И цица кумата. Моли на приятели. Dobro. Абе, деко ли? Абе, застъм. Даш телефон. Ай, наздравейте. Dobro. Ай, прекръстейте ръцете. Има една вещ, коя са? Има една вещ, коя разположи. Само камерман да не пие. Брале, ти първа се яви. Само фамилиарна едначка. Може? Момент. Добро? Айде, ще една. Супер. Важи сега долу, така да седи колко, не? Това да се сме И разбили. Да видиш, види, ада конча. Loving can hurt.
Ajde. Može. Laži, hoće to Вземи да видиш дали е по-голям. Не, погледам, не му да. Чекай, всеки му помни злато, дай теж. Знаеш да го тежко е? Ама аз пръв питам. Ако трябва да вземеш? Къде е вече дайте го са? Ай, Поленка. Ти ме кай. Поленка е да. Дай на децата. Дай да отмоти. Айде, бързо, Ирена, отмоти. Отмоти ви. Ама не е чек са. Аз ме не видям, аз много го правя. Може ли бе? Може. Маймунска работа. А ona si go tam vrza, kaj si go vrza, ne znam, ali zajedno. Сирена чек са, не събарих това. Какво прилечи? Митре, по-бързо, Митре. Еве. Не събарих това. Не, може да е. Аз съм готов. Ирена, ти не свариш. Трябва тя да се варка, аз знам как е. Нищо не весна по-опасно от тебе. Так, аз са го моталя тук, време. Досече, бе. Де се може досече? Тя с този тръпение не е, ме човец. Тук за пред касиш, аз не може ли да почна? Лаже, займан се. Че аз съм готов. Их сяпна, ме. Ако? Много е тлъго. Тлъго е сметане. Не е малко. Вчера ли баш? Вчера баш. Ознати дек. Що, няма дека го казвам па тук. Добела, аз много ти... много малко ти намоталя на твоя. Оно, много голем. Аз може да го прихванам, шо? Вечер е твоя за товаря, не може да го размова. Не, ние много го даваме. За нещо да ви? Виж, дай, почекай малко, аз не съм готов. Ай, го чекай. Дай, дай. Се сечеш? Айде, отмоти. Аз съм готов. Айде да видам. Тук сме цяла вечер. Има още зърненко. Може края садо нам. Сега крайно може го нам.
ще лесно мотор. На Сара. Това мечталка го ки. Не справи само много. Ало, не е битните шо. Мора някой да отмотва. Това е самото. Много прешо. Моите са бицеплетка. Да, бе, така ли лесно се дава зна? Герба знаеш, да не кой как. Аз така де. Колки са привилегии, нема. Не са важи, аха. Скърти им ти кончето. Аха. Що съм аз крив? Ти си го му дала? Не бива заплеткано, не може да два края. Едно таки смотри. Дайте ножичка. Има ли ножичка? Сечете и дай. Камерман, нека се въртам така, нека снима ние да се чуем. Няма да кажа на тия неща. На никакви. Само такава. Аз за утре се вадих от мотокон тук. Изпосеете. Не може ли да тръгнам? А мора ли? Аз ти помогна, че Ще помогнеш. Дай там до най-накрая. готова. Покажи. Айде двоицата на тука, поглед. Добро. Кърши. Айде. Дори на друго място, бе. Кърши. А сега ще свате. Покажи. Братска делба, на голата по-голем. Двете. Да пробваме кой е по-обраки. Нещо сака някой да пробва. Вземи проби. Проби училище, кое е по... Училище ли? Училище, кое е та? Тута ли, бе? Тута ли?
Če ima zdaj tudi v sredinu, no? Ki mora. Next time.